Здравейте, казвам се Иван Петков и съм търговски представител на фирма Remix Technologies, като продуктите, които искам да представя тук, които представят фирмата на Batagro 2026, са масла, греси на унгарския бранд MOL, антифризи, трансмисионни, хидротрансмисионни масла, течности за чистачки, като са доказани самите масла от няколко години, че са високо ефикасни. За самите клиенти има най-различни разфасовки, като в зависимост от машините им колко литра събират, може да се вземе от 10 литра нагоре разфасовка до 1 тон. Съответно в варели, в баки или в по-малки съдове. Самите масла основно ги влагаме ние във фирмата в селскостопанска техника, трактори и комбайни, обаче също така предлагаме за камиони и за строителна техника, плюс допълнение за леки автомобили, мотори, яхти и индустриални цехове. Също така фирмата Remix Technologies предлага и професионални филтри Donaldson, където са вносители от 30 години на тях и са доказани като филтри. Маслата MOL и филтрите Donaldson са утвърдени професионални продукти за всяка една селскостопанска техника, камионна, индустриална, и винаги може да се разчита на тях.